изтегни очички. Да ви пиле млеко. Знаеш какви големи магазини имат по уния държави, по Франция, по Испания, по Португалия, по Италия. Цели такова женици. Само китайско. Добре, ти това. Ама има ти лови работи, бе. Моя строителството купуват едни обувки. И у нас скъпи по 5-60 евро, по 100 евро има обувки. Ама такви, так, с връзки до тука. Отдолу под метка до толкова и има един пласт гума, един пласт ламарина, един пласт стомана, един пласт гума, един пласт ламарина, един пласт стомана, един пласт такова и нема. Тук и пирони да има. 50 сантима да стърчат, върху них си одиш, върху пироните с них. Нема трепка на брат. И обули ги, 10 години гаранция ти дава китайцо. Много китайцо на португалски си говори. И му вика, много 80 евро, 50 евро имам. И, добре, там кажу, 50 евро, да. И пише, и му кажу, и му вика, знаеш ли ми вика този китаец? 100,000 гаранция ми дава, да изминам с них пиша. 100,000 гаранция. И сега спрямо може ми 100,000 с них. 100,000. И верно е. Я 5-6 години, я сега пак си ги взима за там. Ти си кажеш, сега са купени. Нема, от нищо не се плашите, пали обувките бати. Какви специални за строителство? Ай, войче! Бълтията! Клин! Отлево, отдесно! Пас, завалят! Само биколи игрището. Дека напада, он е до него. И само... Войче! Отлево! Удар! Ай, тъпота си... не ти пара, внуко. Войче, стане ти го бълтири. Кой ти бълтира? От теб един. Особено пък една година, история. Двата от Беласти, село Беласти. 11 човека немат. И ние пускаме двама от нас да допълним отбора. Техния отбор да направим. Да може мачът да се проведе. А техния отбор е, ние немат за футбол такива. И играем. И това наша войче. Оно се стапува, минава през него. Удрия и чагата. Бълтията! Отзад! Отпред, но... Мина през него. Скъпко. Хайде да се изпълня. Нека се попикам от мен. Оно нашия отзад.